И здравейте хора, тук с мене Възпагемник. Да, съм Възпагемник. Какво? Ние ще снимаме бази си по телефона. Чай сега OLX да намерим. Това е OLX, не ще го правим. Не. Защото мислех, че... От базара. Не, аз мислех, че от рандом номера. Цъкаш там, дето е с телефона и някакъв рандом номер. То. Вай! Какво? Той я не дигни. Вай, какъв як телефон. Що само такива? Абонатът е изключил телефона си или се намира извън покритие. Бати късмета. Да, човек! Виж онлайн. Онлайн не. Ва. Може би показва преди колко време е онлайн. Да, сега. Каква коса? Часовници. Аз не знам базите. Ало, обаждам се за обявата в OLX за смарт часовник. На 10 лева може ли да се вземе, защото сме разорени? Кой часовник? За 10 лева ли? Нямам такъв часовник. Нямам приятелче. 35 му е най-ниската цена. Мима, на майка ти. И хора, това беше от нас. До скоро.